Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. В този епизод ще ви споделя моите 5 основни извода и много повече на брой впечатления след победите на Арсенал и Манчестър Сити в двете градски дербита през уикенда, както и от гръмкия успех на Рома срещу Интер и то при гостуване на Джузепе Мяца. Както повечето от вас сигурен съм добре знаят, вашите мнения са изключително важни за нас. Така че, както винаги, ги очакваме по всички горещи теми в коментарите. А на тези от вас, които може би не гледат за първи път или не са наши последователи, мога единствено да кажа, че бихме се радвали изключително много, ако харесате епизода и станете наши абонати, натискайки бутона Subscribe. Но направете го само при едно изключително важно условие, ако това, което правим ви допада и го намирате полезно. Останете с нас, започваме на Board Гейм. Започваме с най-пресния от трите мача. разбира се този, който се игра в неделя. Погрома, който Манчестър Сити нанесе на градски си съперник Юнайтед с 6 на 3. И ако до сега не сте гледали Борда Гейм, вероятно ще си мислите, че ще ви говоря за рекордите на Холанд, за двата хетри заедно с Фолдън, за това, че Сити можеше да вкара и 7 гола през първото полувреме и така нататък. Грешите на Борда Гейм, винаги опитваме да намерим различната гледна точка за това. Моя основен извод от срещата Що се касае до гражданите, след малко ще стане дума за Юнайтед във втората част на епизода. Та моят основен извод е, че Манчестър Сити продължава да затвърждава и да доказва, че към момента вече изобщо не може да бъде спрян от съперници, които използват дълбока, но пасивна защита като именно такъв беше подхода на Манчестър Юнайтед и след малко наистина ще ви кажа и защо той не беше успешен. Борусия Дортмунд също опита да играе по този начин в края на мача между двата тима от Чемпионска лига, когато жълто черните водеха с 1 на 0. Знаем какъв беше крайния резултат. Сити успя да обърне. Тоест, аз не се сещам в последните един-два сезона някой отбор да се е прибрал с целия си състав зад линията на топката да не е бил особено агресивен, да разчитал единствено на придвижване, позициониране, малка дистанция между лините в защитата и така да е постигнал резултат срещу Манчестър Сити. Разбира се, може да греши, някой от вас да ми припомни в коментарите, че такива случаи имало. Но за мен, към момента Манчестър Сити вече не среща никакви проблеми срещу такива дълбоко прибрани отбрани. Срещу такъв дефанзивен подход. Но дори да се използва такъв срещу тима на Пеп Гвардиола, в него трябва да има агресия трябва да има бързо покриване на хората, трябва да има интензитет, битка джисто. Всичко това, разбира се, липсваше на Манчестър Юнайтед в голяма част от мача. Видя се, че само с отдръпване назад не става, каквато явно беше доста скромната идея, бих казал на Ерик Тенхак. Да вземем за пример гола на Фил Фолдън за 1 на 0. Какво от това, че Манчестър Юнайтед има 7 човека в наказателното поле и двама, които са на 3-4 метра от а, наказателното поле. Там пък има 4 футболисти на Манчестър Сити. Цялото разиграване на Сити се получи а, много лесно, именно без агресия, без бързо затваряне на хората. Топката просто а, беше гледана от играчите на Юнайтед, как се движи от техните съперници, за да на фланга, откъдето дойде подаването. И то не от та фланга в близо до тъчлината, а буквално на границата на казателното поле. И тук, когато асистиращия прави паса, отново а, няма затваряне, няма агресия, няма някакъв интензитет. Никой не, а, не, се е затичал срещу него. Тоест подаването се прави съвсем лесно. И тогава, разбира се, имаме на разбирателството между Ериксен, който не е типичен дефанзивен полузащитник, но за това наистина след малко, и Рафел Варан, за да може съответно Фолден да получи и да отбележи. Но това е доказателството и се видя още през първото по време. Това, че ще пратиш един куп хора зад линията на топката срещу Сити, ако я няма тази динамика, няма лоха с желанието, това няма как да бъде успешен подход. Поне за мен. Разбира се, вашето мнение може да бъде различно. Така че, за мен най-разумно е срещу Манчестър Сити от това, което виждаме и през минали от началото на този сезон, защитата да бъде изнесена по-напред и в нея да има повече агресия, именно в средата на трена, защото Дортмунд, дори когато поведе с 1 на 0, в голям период от матча играше по този начин и имаше своя успех и други а, отбори са имали а, подобен успех срещу Манчестър Сити, точно с а, такъв подход в отбрана. Но, разбира се, някои от вас ще кажат, аз за да него ви го казвам, когато играеш с по-изнесен отбор, оставаш празни пространства в Манчестър Сити, с лекота може да те нарени, като използва свободните зони в твоята половина. Прибавяме факта, че гражданите са все по успешни от статични положения. Прибавяме феноменалния Арлин Холанд, прибавяме страхотните атаки по крилата, но пък когато искаш да ги спреш, тогава изнасяш отбора с по-широка защита, даваш пространство във вътрешността, където имаме не по-малко феноменални от Холанд Кевин Дебройне, не по-малко класни играчи като Гюн Доган, като Бернардо Силва и още куп други могат да бъдат изброени. Сити може да те нарени и там. Или иначе казано, ако трябва да се върна към онова изказване на Пеп Гвардиола преди 2-3 години, че мачовете са таланта на Джан Пьеро Гасперини са като хора не призаболекаря, то в момента двубоите срещу Манчестър Сити са като не само ходене при зъболекаря, но чистене на зъбен камък и вадене на корени и то без опойка. И в момента си мисля, че единствен Пеп Гвардиола може да спъне Манчестър Сити и да предсака нещата със своите типични експериментални идеи, да видим дали ще прибегне от тях в развитие на сезона, да търси още повече перфектност. Само той ми се струва, че е способен да провали към момента представането на гражданите. И така, Манчестър Юнайтед. Сещате се, че бих пропуснал тази част на драго сърце, но противоречи на принципите ми да го направя. Затова ще ви кажа, че за мен 0 на 4 на почивката, ужасяващия старт, 1 на 6 през второто полувреме, показва, че Манчестър Юнайтед все още е прекалено неуверен отбор. Мисля си, че най-точното определение за изявите на червените дяволи в този матч са безхарактерни. Но всъщност, ако се върнем в последните две години назад, аз лично мога да извадя поне 15 мача, именно с пример за безхарактерност, от футболистите Юнайтед, което не е никак добре, че продължава и при нов наставник. Но за наставника след малко, резултата по никакъв начин не бива да заблуждава. Може би някои хора, които не са гледали мача, като погледна чест на три, ще кажат, е, имала някаква драма, някакъв отпор. Не, абсолютно не. Всички ние, които сме гледали мача, знаем, че мача беше едностранен. Това, че червените дяволи са карали три гола през второто по време, не означава абсолютно нищо, поне за мен. Някой може да си прави някакви изводи, но вярвам, че биха били грешни. Този резултат е тотален позор. 6 допуснати гол от Манчестър Сити отново не се е случи чак толкова отдавна. Като прибави Монзи погром от Ливърпул миналия сезон, пък и те не са един и два от Ливърпул в последните сезони. Юнайтед има прекалено много срамни страници в историята си, не просто като класиране, но като резултати в дербита срещу големи съперници в последните години. Затова за мен това е абсолютна катастрофа отново. Да, резултата за мен е реално отражение на формата на двата отбора и на моментното състояние. Аз не съм от хора, които мислят, че след 4 поредни победи тима на Тенхак е станал претендент за титлата. Много далеч съм от подобна мисъл и го казах на много мои познати, дори го написах в някои коментари като отговор на ваши мнения, че за мен те първо има, че ще има своите трудни мигове, да има някакви положителни неща, но Основните фаворити във Вища лига са с класа с две все още над червените дяволи. Просто резултата като загуба е реално отражение, но не можеш да я допуснеш такава с 3 на 6. Просто това е а, безумие. Юнайтед започне матча без самочувствие, без хъс, без никаква ярост. А ако в дербитата не показваш а, такова отношение, то в кои други мачове? Защото в дербитата за мен, много път съм го казвал, е най-важно да се играе с сърце. И дори Олегу Нарсовски, колкото и да е критикуван, че не е бил тактически гений и така нататък, караше Своите футболисти да играят е именно с сърце, с душа, с желание, просто с тази страст, която черпят от привържениците. И Олего Гунар имаше доста прилични резултати срещу Манчестър Сити. Тен Хак не го направи. Той не накара своите футболисти да правят този пламък, тази жар у себе си. И това също е негов проблем и за това също той е виновен. От тук на сетен преминавам към, а, директно към теорията, към състава. За мен объркан. Каземиро, защо купуваш футболи за 70 милиона евро, който е носител на няколко шампионски лиги, един от най-добрите дефанзивни халфа в света и продължаваш да използваш Скот Мактомини? Мактомини бил в мега форма. Хайде стига, трябва ли да съвняваме Мактомини с Каземиро и да преценим кой от двамата е по-добър и е кой е по-класен. За мен, разбира се, това е бразилеца. Окей, искаш и двамата на трена, искаш да възнаградиш Мактомина и за усърдието, за труда в последните месеци. Добре, пусни ги и двамата като дефанзивни полузащитници. Защо трябва Ериксен точно срещу Сити отново да играе като дефанзивен халф? Все много въпроси. И аз дори съм, бях по-окей с идеята Мактомина и Каземиро да си партнират. Фернандеш и Ериксен да играят малко по-напред. Тогава изведи един измежду Антони и Санчо, да кажем. Джейдан Санчо някой може да ме убеди, че е в супер форма от началото на сезона. Не вярвам. Никой няма да успее. Остави единия на пейката. Играй с Бруно Фернандеш, изнесен малко по-напред. И Ериксен и Рашфорд. А така. Терик Тенхак разчиташе на петима атакуващи футболисти. Срещу Сити, много трудно и те не свършиха никак добра работа. Продължавам от тази страна доската с това, че Юнайтед нямаше игрови план. Това се видя от първата минута с идеята просто да се наредим и да тичаме по топката, както ви казах и преди малко срещу Манстърс, и това просто не се получава. Нужна ти е а, решителност, не само при играта в защита, но и при контратаките. Имаше едни дълги диагонални пасове, които бяха пресичани. Един пацанчо имаше възможност, той не прояви решителност средата и веднага около 3 секунди след това падна гол в вратата на гостите. Окей, Тенхак как беше решил, че с прибирането на дефанзивната постройка във вътрешността ще затвори центъра, там няма да има пространства изтласкваща перника към крилата, но там нямаше дублиране. Бековете, Дало и Маласия не получаваха абсолютно никаква помощ, нито от Антани, нито от Санчо. А пак Антани срещу арсенал, полним, че с това впечатляваше тук, обаче го нямаше абсолютно никакъв. И си ти имаш в първите 30 минути, още веднъж и още веднъж ситуации 2 на един. И завършвам с контузията на Варан, челечката на тортата. Видимо контузен проблем с глезена, на оставаш го още 5 минути, мача приключва, получаваш 2 гола. Вместо да го смениш веднага. След това пускаш линдев в България имаме една много хубава поговорка след дъжд качулка за такива неща. Ерик Тенхак този път е виновен. Да, той след погрома от Бредфорд по Евинате след лошия старт. Тук, разбира се, отново го прави, но този път не може да бъде уневиняван. Той допусна много грешки и първа също трябва да се труди доста усърдно, за да ги поправи. Продължаваме с дербито на Северен Лондон, което се игра в изминалата събота. Арсенал победи Тотнъм с 3 на 1 и моя извод е, че артилеристите за пореден матч отново не приличаха на себе си. И сега, докато някой от феновете на артилеристите не е казал, чакай, чакай, какви сте глупости, казвам го изцяло в положителен смисъл. Спокойно. Арсенал вече не прилича на онзи тим от преди 3-4 или 2-3 години, ако искате, който искаше да играе като голям отбор, само че не можеше. Беше плах, припрям, притеснителен, допускаха се безумни грешки и в отделни епизоди от мачове цяло, като резултат и Арсенал, който не успяваше дори да се приближи до топ 4. Сега тима на артета е напълно различен и срещу Тотнам отново се показа като наперен, арогантен дори ако искате, но отново в добрия смисъл на думата, тази арогантност е полезна в футбола доста често. Уверен, искащ и още по-важно способен да доминира Арсенал, защото това е много важно. Може много неща да искаме, но да не сме способни. Арсенал го умее и то, доминирайки не само като игра, но и като поведение, защото отбора на артета Казах ви преди малко, че дербитата се играят с сърце, особено тези градски дербита. И на второ място се мисли за тактиката. Арсенал го направи. В началото игра с емоция, с скорост, решителност, целеустременост, черпайки мотивация и вдъхновение от публиката. Така че Арсенал показа, че и като поведение знае какво да прави. И почти нямаше никакви колебания в мача. Разбира се, някои се намират, но това въжи при всеки отбор. Арсенал отново. Продължава да показва високо темпо на игра, комбинации на моменти, владее топката в много дълги периоди от време, в други моменти, пък когато усети, че има възможност, веднага атакува с директен футбол и така поставя съперника в колебания. Съперника не знае какво да очаква. Арсенал играе с много футболисти в съперниката половина и така, съответно, разбира се. Доминира. Припомням ви, че артилеристите не паднаха духом и на Олд Трафорд, въпреки че Юнайтед откри резултата. Знаем Арсенал колко добри минути имаше в началото на втората част, но накрая просто беше надхитрен и надигран. И това го има. Но а в предишни години Арсенал след така загуба щеше най-вероятно да тръгне надолу. Докато сега момчета на Артета продължават да печелят. И ако покажат постоянство, като поведение, като дух, като характер, като равнище на играта си, то не мисля, че мястото на е Арсенал в топ-4. Нещо, което казах още преди началото на сезона, ще бъде поставено под въпрос, но имаме все още много дълъг а, сезон пред нас. И а, в такъв случай вече ще остане въпроса дали Арсенал е способен да бъде на върха заедно с Манчестър Сити до края на първенството. А, последно, както при гражданите, така и Арсенал показва, че може да бъде опасен буквално от всякъде. В нападение много хора невероятно ще стъкнат. Букай Букайосака, Зус, разбира се, Зинченко, да кажем по-назад Джака а, или още някой Йодегор. А, могат много хора да бъдат изтъкнати като супер добре представящи се за мен, обаче най-впечатляващи Габриел Мартинери. Много ми хареса колко е директен, колко остър, колко бърз винаги. Иска да направи нещо, когато топката е в него, но и още по-важното, пак опираме до способностите. Знае как да го направи. Изводът ми по отношение на шпорите е, че Антонио Конте не позволи на Тотнам да използва емоцията на дербито. За него важна беше тактическата дисциплина. Това е типично все пак за Антонио Конте. Движението, подредбата, позиционирането, всеки да е на мястото, на което трябва и да върши нещата, които Конте му е казал. За да ви дам един много ясен пример за всичко това. При резултат 2 на един, няколко минути след отбелязаното попадение, имаше една ситуация с тъч за от дясно, Бентанкур беше на позиция, искаше да хвърли тъча бързо, Конте обаче беше застанал до него, точно пред на тотем се случва това и няколко пъти му каза, чакай, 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 остави на Емерсон да хвърли. За Конте е важно всичко да е така, както той го е подредил и да има контрол над срещата. А, така че а, при Тотнам и при играта в защита, защото тя отново беше с позициониране, сместенето, придвижването, за разлика от тази на Юнайтед срещу Сити, за мен а, при а, играта на тотнъм в отбрана имаше много повече идея. Но не и агресия. Само и основно местене и гледане на съперника как разиграва. Да вземем предвид гола на Томас И Вижте каква е ситуацията. Има 9 полеви футболисти на тотнъм, които са зад линията на топката. В положение център-ляво, така се изразя, макар че звучи като социолог по време на изборите, но хайде сега удачно, има 7 играчи на шпорите. Арсенал в този момент не разиграва особено бързо. Тук има само а, един футболист на арсенал между четирима. Тоест не е нужно ситуацията да е четирима на трима. Ясно е, че е опасно но съвсем спокойно може да е трима на трима и Томас Партей да бъде покрит от този човек, ако не се вържа, това беше Хьойбер. Докато Партей беше оставен а, свободен и някакси супер елементарно Арсенал стигна до това огромно пространство, което имаше Партей, а пък той още от Атлетико Мадрид, че вероятно е от по-рано кариера на футболните хора, известен с страхотния си изстрел. Така че това са едни прекалено необясними грешки от Тотнам, които аз именно отдавам на факта, че емоцията беше овладяна от Антонио Конте и той не искаше неговия състав да, да я използва и по този начин евентуално да загуби концентрацията си. Това е моята интерпретация, че Тотнам започна мача прекалено много тактически. Докато ви казах преди малко, Арсенал игра тактически, но по-късно до Първо разчиташе на натуралната емоция, на хъса, на желанието. Едва след това започна да мисли стратегически и да използва своя игрови стил, докато Тотнам, да, имаше добри моменти в дадени дарени периоди от първата част и през второто по време, когато използваше своята тактика, своята игрова идея, но да не забравяме, разбира се, индивидуалните грешки. По никакъв начин аз не искам да го забравям. Резултата отражение до голяма степен на тях. При 2 на 1, кое знае какво ще да се случи до края. Имаме индивидуална грешка на Ромеров на наказателното поле, Люрис, който не успя да хване топката там и двамата просто изобщо нямаха представа какво се случва и тот на май следващото лято трябва да си търси вече нов надежден вратар, тъй като на Люрис тези грешки му се натрупват през годините. Изпълнението на Емерсон е без коментар, но трябва да го коментирам и ще кажа, че е катастрофа Просто той за мен беше супер изнервено, действията на Мартинели срещу него. Имаха едно щепване малко по-рано и Емерсон опита веднъж да си върне, доколкото се сещам в една ситуация на фланга, само че в половината на Тотнам и този път си го върна. Така, че директно беше изгонен. Червения картон е ясен. Има проблем, когато Ричарлисон е част от състава а, и трябва да играе в защита, защото той трябва да се присъедини към двамата опорни халфове и да влезе в тази тройка по защитници пред. Петицата в отбрана Ричардисон е коренно различен като ефективност а, и а, коефициент на полезно действие в отбори за защита спрямо Деян Колушевски. И това мисля, че много хора го разбират и с него се получава проблем. А, в защита там ме уязвим при всички положения. Като имаме грешките на Ромеро, Люрис, Емерсон, по-слабото начало. А, като имаме предвид, че няма особена креативност в средата на терена от Бентанкури и от тях повече се разчита да разбиват играта. И като имаме слаб мач на Перешич, че накрая какво се получава? А, общо взето, че Хари Кен и Хюн са изолирани самички в нападения и сами трябва да направят някакви чудеса. А, така че тук съм си написал да не забравя, че в дългосрочен план тактическата дисциплина при Конте, не забравям, че е работил в Англия, разбира се, тактическата дисциплина в повече случаи носи успехи. Но в такива дербита трябва да се използва емоцията. Това е Англия. Това не е Италия, защото Италия в дербитата, емоцията почти винаги е на заден план. Първо е тактиката, стратегията, спокойствието, влизането в матча с концентрация, мисъл, внимание. Докато в Англия се разчита на бум-бум-бум, играе се мощен футбол от самото начало и едва тогава се мисли за тактиката и така се печели големите дербита. Но пък кой съм аз казвам на Антонио Конте, който е шампион на Англия в миналото. Завършваме с поглед към гръмката победа на Рома като гост на Интер с 2 на 1. Казвам гръмка и съм категоричен в мнението си. Тя е знакова, защото Джао Росте в последните години имаха огромни затруднения в дербитата с останалите грандове в Италия. Техните фенове знаят колко малко да не кажа никакви са победите на вълците. В тези срещи не бяха печели срещу Интер, например, от 5 години в 11 поредни мача от всички турнири. Така че успеха е знаков за Рома и със сигурност Джао Росте отново показва, че дават заявка. За какво? Дали само за топ 4, дали за нещо повече, да кажем, в по-дълъг период от сезона да са близо до върха. Те първа ще разберем заедно. Последният ми извод в епизода е малко по-шеговит, но и достатъчно сериозен. По обясними причини Павло Дибала не може да бъде следващия принц на Рим. Но пък може да си пусне заявка да бъде бижуто на Рим. Все пак бижуто е най-популярният прякор на аржентинеца. Защото именно от такъв човек имаше нужда Жозе Морино. Супер влиятелна фигура на терена, която с едно докосване може да промени матч, може да спечели матч. В случая успокои Рома след едно трудно първо полувреме, в което Интер владеше топката имаше инициативата, успя да открие резултата. Рома имаше проблеми и точно в този момент при една контратака, а, с много трудно отиграване от въздуха, следвия крак, дибала успява да правят топката вратата и въпреки че сигурност не е на 100%, възстановен буквално ден по-рано, и все пак вкарам в игра от Морино, което показва и наистина колко много го цени португалеца. Именно заради дибала, според мен сега, Жозе може да бъде себе си. Нека като, като миналия сезон да прави експеримент и по атакуващ Рома, защитата да не бъде чак а, толкова важна част от представянето на Джао Рости. Сега Мауриньо, като говорим за стратези от Конте, отиваме към португалеца, отново може да си разчита на защитата, на затворените мачове и да има буквално 4 топ нападатели. В повече случаи това е любимият подход на Мауриньо, 6 -ма защитници а, общо в състава и 4 топ нападатели, които могат да бележат от по-малко положения, а пък в същото време неговия тим да бъде много сигурен в дефанзивен план. И сега срещу Интер това се получи. Разбира се с условието, че неразорите не играха никак зле, но Рома успя да ги надхитри, а това не се случваше в предни сезони. Отново Рома разчиташе и в случая Мауриньо на стратегия, на дисциплина, без да се поемат особени рискове. При Дибала, обаче от такава гледна точка, остава въпроса ще успее ли да се справи с здравословното си състояние, да няма много контузии през сезона. Ако остане здрав, ако е на 100% и е във форма, то тогава Рол може да има още много силни резултати. И няколко думи буквално за Интер, който продължава да бъде в много лоша позиция. Да, сега представянето не беше толкова лошо, толкова слабо, но отново е допусната загуба. Четири такива в първите 8 кръга. И за мен проблема на Интер продължава да не бъде толкова играта, колкото самочувствието, характера, който показват футболистите, като прибавим необедителните изяви на Данович, в защита има проблеми. Лукако е контузен Брозович, е контузен Лаутаро в момента не е в топ форма и не вкарва, кое знае колко много изобщо. Сред повечето футболисти е интер, както ви казахме в едно видео с колегата Дани Лумиров, което може да откриете на канала могат да се намерят минуси в момента и то сериозни минуси в представянето от това страда тяхното самочувствие. А сега идва Барселона. Серията от мачове не изглежда особено подходяща за измъкване от кризата, така че е много любопитно как ще се развие ситуацията при нерадзурите и съответно какво ще бъде бъдещето на Симоне Инзаги. Така днешният епизод приключва. Благодарим ви, че бяхте с нас и до следващия път на Борда Гейм.